Знаете ли, всички българи трябва да са засегнати, защото един добър проект за България по изграждането на АЕЦ Белене в тази геополитическа обстановка, в която в Европа следващите години ще се открият 20 поне нови атомни реактора, вие отказвате да я разгледате. И знаете ли какво? На тази мина на всички ще ви се наложи да стъпите. Вие ще трябва да обясните дали сте за енергийния суверенитет на България или не. Ядрената енергетика, ситуирана на територията на страната ни, е гарант за нейната ненакърнимост при въоръжени конфликти или военни действия в други държави и източник на знание и развитие на настоящите и бъдещите поколения в най-големия пробив на човечеството до този момент, е именно овладяване на атома. Имаме реактори, имаме парогенератори, имаме проект. Имаме 30-40% от активите ги имаме. За да я направим, ние трябва да я направим по метод, който е възможен в сегашната ситуация. Миналата година ние поставихме идеята АЕЦ Белене да бъде продължен и изграден при всички дадености, които съдържа този проект, като допълнителна базова мощност, която да стабилизира базата не само за българските потребители, но и за целия регион. Ние не боравим с новини, боравим с факти. Ето защо отново настояваме този проект при неговите възможности да бъде незабавно подновен и да бъде отменено решението от 50-то Народно събрание, като в най-бързи срокове правителството да започне мобилизация и подготовка за реализация на този проект. България трябва да възстанови своето традиционно водещо място в качественото земеделие, в производството на традиционни български зеленчуци и плодове, на българска роза и нейните производни, както и на животновъдство, млекопроизводство и зърнопроизводство, предназначено за вътрешно